Maico, o que que você se último ataque? Никитичка, какво стана от твоята такова? Минах направо. Ой, златния Rolex, майка. Тежко скамаза. Човеко, как ти се телепортираш с истински скамаз, просто е така. Отваряш си вратата и така побутваш тежко и айде, штоинг бак. Тук има някаква кола, която излезе от асфалта. Дай трактора, майка! Няма да му стреляш, че трактора ще гази. Как се приби? Айде, трактора го мина. Мале, той е жив. Сгазил го с трактора, е жив, видяли го. Добре, след той помпакос вече не е жив. Травам си. Се напожах като парашют на хвърне. Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Dextop.bg. Използвайте промокод КАМАЗ, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техния сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Братко с КАМАЗ! Ой! Тук мисля, че е станал тежък штонг. Ала да ти покажа как си в този трактор. Мисля, че тук има едни скамазни палатки, които ние трябва да разчистим. Ай, тя скамази тук нещо къмпингуват на наша територия. Влизай тежко за трактора. Те са скамазни палатки. Нова технология. 100% скамаз. Също като нашите нови тениски, които може да видите ето тук. И ще бъдат в описанието долу. То... Ей, виж, само някакъв си шоганчето, майка. О! Ой, майко! Айде! Стана штоинг! Опа! Горим! Горим, ме! Те искат да ни изгасят огънчета, дай да ги преплеснем така. Сега няма гасиш лагерни огън, майка, че стане лошо. Минавам с 300. Давай през тях. Че да се кача малко на този трактор така. Да станеш тоинг. Ти малко ще телепортираш, ама няма проблем. А няма проблем, и сега ще им задам така с розовия помпакос. Айде, амигос! Довиждане! Айде. Айде, ду! Изведнъж трактора се телепортира. Няма проблеми, човек. GTA не лагва изобщо. Избегай с трактора. Да. Тракторист, хулиган. Искам аз за той голям. Ех, майка! Тежко се телепортираме, майка. Окей, вече е доста по-спокойно. И може да се чуем мислите. Да! Ако не сте живели под камък, вероятно знаете, че наскоро GTA получи едно супер, мега, брутално, яко DLC, което ние сме на път частично да разгледаме днес и в следващите епизоди. Тежки бомба, ако си майка, така като гледам тежки бомби. Искам да пробвам това. Аз мисля, че тук ще стане тежък штунг, ще стане дууууу и ще изхвърчи палатко. Да отвори ли палатката със силно положение? Да, отвори със силно положение. Контролиран. Аз мисля, че това е най-якият елемент от новото DLC, те е непробиваемите палатки. Просто влизаш тук и си недосегаем. Тежко. Да, това са бункерите от новия апдейт. Умаления им вариант. Да, но господин телепортиращ се. Аз ви предлагам, господине, да отидем и да разгледаме една част от новия апдейт. Не знам защо имам само един фар. Само ти може да ми кажеш. Станало е, ду. Чувал съм, че на студент двигател не трябва да се пили колата, нали? Да. Яко тръгваме с 300 баварецо. Давай, на гумите, на баварица. Ех, майко! Ти се телепортираш пред мен. Да, аз те блъскам, колата ти лети някакво. Няма проблеми. GTA е много небъгава игра, така. Не лагва доста. Но сега сме на път да ви покажем, майко ми, чакай, не, реката, майка. Стана стънк. Стана ду. Преместих някакъв камък. Това дървотка, между другото, ми е супер познато. Предполагаме на вас. Капа, капа. Айде! Ти къде си въпре при ръката? Качи се на дървото! Не сме кацали на дървета.com. Но сега сме на път да ви покажем една част от новото DLC на тази игра. А именно тежките дреховици. Някакви нови скамазни дреховици. Скамазни екипи, които ние ще разгледаме сега с господин Скамаз. И си пускаме на другия канал да гледам штонговици. Да. Тежки штонговици, бако.
Добре, аз тук прескачам планини, защото малко обърках пътя, но е, сега съм при теб. Майко, май след 30 000 години най-после сме тук. Нали, стоиш там на едно място и изведнъж туинг, се телепортираш. Бре, да наминем тук малко офроудовица, така тежко, штото-то-то-туинг. И да дойдем тук да видим какви... Никич, какво е станало твоята кола? Минах напред, ой! Ти как си оправи фара по пътя? Вече не оправим, вече е штоингнат отново. Добре, та ето го въпросното магазинче. Ти си на 1 милион места между другото. Аз те репортирам. Ай, тея тук проблеми ще не правят. Само няма правиш проблеми, майка! Гоглав, скъм аз! Що си ми купил тениската? Штоинг! Жига тебе кафе хърбав, мале как? Ех, майко! Улизам вътре аз. Никич! Дяко си дай остави, а? Я да видя. Къде си? Ех, майко! То ли е? То вече. Чай се обадя само на лестерната, че тук стана штоинг. Те имат гъсти връзки тук с полицията. Аз влезам в магазина. Гъсти връзки с тежки пръшки. Айде, бако. Добре. И сега отиваме тук и къде са новите? Тук е тежко слънчево чува. Чай сега да видим къде ще стане до... Някакви аутфитовици има. О, шит! Има аутфитс гън рънинг. Нека видим какво ново има тук. Ново има тук... Златния Rolex, майка. Как ти трябва? Как са те скамазните екипировки, човек? Е, нещо на мекъфът. Да, тук има тежки штуини. Тук може сме селски майстори, е така от Видинско, тежко. Значи да, има някакви штуни на тия аутфити. О, аз си харесах един скамазен аутфит. The Stealth. Айде бако, 25 хилки. Е така сме штуинати. The Stealth вика. Просто някак. Това с нови аутфитовиц тук. И нека видим дали сме изпуснали нещо друго. О, има и Independence. Къде е това? Пак някакъв? Да, някакви аутфитовици там трябва да си отбелязан с звезда по принцип. Аха. Новите. Те са прекалено скамазни енергичите. Да. Too much камаз. Значи да, тук си харесах два аутфита. Я да видим то. То или то. Може сме тежки скамази, човек. Айде са направили тежко генгста. Айде, готов съм аз. Тежко скамаз. Човеко, как ти се телепортираш с истински скамаз, просто е така. Отваряш си вратата и така побутваш тежко и айде, штоинг, бако. А, добре, тук това изобщо не е от нас. Това от там пред магазина, изобщо не е от нас. Днес качим на колиците и ти предлагам да отидем. Бако, сега когато си избрахме тежките аутфитовици, аз ти предавам да отидем при нашите бункери и да ги разгледаме. Аре. С 300 майка. Добре, това не се получи по план. Стана штанг. Какво стана? Ударихме тежко улицата, тук спрашихте 400 кама. Тя да беше само една. Гледаш как си със силно положение, така. Дуууу, със силно положение навън. Ти стоиш на едно място, нали? Това си на улицата, тежко. Не си на улицата. Проблеми няма, играта е много небъгава. Ех, майко. Айде отиваме към тежките бункерни. Оказва се, че не съм си напомпал колицата, а вече има и турбо. Не, майко. Яле, как лети с 300? Куките ма гонат, ама не могат да ма спрат. Не и доматите, майка. Дай се напозоровим така тежки доматки, искаш? Айде. Штоинг! Ето така при Чичо Петри, най-хубавите домати е в Пловдивско. Е, майко. Намисли ми как спрят тежко на пътя. Ти на мен ще свириш, майка. Ще те приплеснем и така набързо. Добре. Дай така 5 кила кейси. И... Оп. И 5 плесници. Е така.
5 пили. Чакай, ох! Стана ду. Бяха от калело. Я няма да би биткаш. Ники, че аз мисля, че щом той не иска да ни продава кейси и трябва му вандализираме тук. Сергията. Опа! О! Ей, майка! Ти колата, майка! Сега ще го изтруша с него. О, майка! Аре, отивам прави към бункерите. Ела. Сега ще покажа къде се перат пари. Искаш да видиш къде се перат пари. Тук ще трябва една така с ножка, тежка ножка, бако. И, ела да ти покажа. Това тук е корабчетото. Това тук пуши цигари, само няма ми пуши цигари, брат. Ще станеш тонка и така. И, виж, е тук се перат пари. Старата пеналня. Въртиме ги пеналня. Да, да ги поправим малко тези пенални и ще дойдем тук да си изпенем паричките по някое време. Така. О, не, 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 не. Не, напръмка живот съм човек. И аз между... Чакай, не, станаш той. Не сме щонг, нали, доста. Стана тежък щонг без искаме. Тежка скамазия. Те, сега ще изпера то камък, тук че има кръвчица. Чай ви ме дали има... Ду! Забаряме огради, ду! То тук изобщо не е приплеснат. Не! Така си много заплащане, когато телепортираш. Не вече, ти в момента си така ендермендър. Тежко жлюп правиш постоянно. Жлюп? Жлюп и се телепортираш. Към бункера, майка. За 5000 път. Тук ще се лети. Ду! Ду! Със силно положение ще има ли тук? Охо! Ду! Ду в дървото тежко. Прелетях някаква река, човек. Давай с 300. С 300. Ду! Ду! Стана ду, штонг. Тежък. Малко си цапахме колицата ние. Проблеми няма, ще ги измием. Пари за милиони. О, не, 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 майка! С 300, ду! Жлю? Къде падаше, майка? Айде, това даде фира. Бягай! Полиция! Никич, пласнах една тежка моторлия. Сега полицията ме гони. Станаме тежък штойк. Укривам се тук в едни храсти в Южно Мексико и така. Ако ме видиш, не си ме виждал. Я скрих. Айде. Добре, вече полицията не ни гони и мога да ви приветствам пред моят невероятен бункер. Що-та-та-та-тоинг! Колата ти е много чиста по принцип. Защо ти е Донетнах ти един капак. Добре, проблеми няма. И да, изведнъж люп се телепортира. Добре, да, може да видим, че моят бункер се намира ето тук на тази невероятна локация. Както виждате, тук има една тежка мостовица, майка. Тук е самия бункер. Опа! Стана штонг. Та може да видим влаковица като идва и да го припукваме така, ако не се насъбрала така. Ага. Енергия, имаме много гняв, може е така тежко да припукваме, да стреляме ракети и работи, що ми губи си петлея. А, сега, демонстрирай. Дуууу! Виж, представ! Чай, нека и аз направя една такова, що ми губи си. Виждаш ли тази тежка ракетовица? Дуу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 уu Не, само пръхна. О! Не знах, че има парабола това. Там що ни... Ти откъде ме припукнат? Бях точно за тебе, ма не ти че си пред мен. Добре. Стана ду. Стана тежко ду. Ето ни го нашия тежък бункер и колата се телепортира тук, ясно. 2000 years later. Поне остави тук джобче със евра. Взимай, взимай, мать. Жлюп. Ай, оставай още нещо. Жлюп. Виж какво взех. Оа, метнал си миниган, човек.
Да, бе. Да, имаше миникън на земята, как ти да е. Влезе в тежките бункерня в момента. И трябва да ме поканиш обаче. Да. Само се дигна нещо и стана жлюп. И някаква тежка порта се отвори. Добре, би трябвало да си вътре с мен. Да. Ех, майко, жлюп. Телепортиращия се. Добре. Та в момента се намираме в моята тежка бункерня и тук има някакви тежки картини. Така няма много бензин по тая, внимай само къде караш, защото бандигнеш бункера във въздуха. Аз ще взема и тя тук и другата. Верим какво има. И мисля, че е време да обходим нашата тежка бункерня. Къртните, майка! Тежко бели камиона и така, щойн! Та, това е моята тежка камионовица, между другото. Аз, доколкото си спомням, ти си взе малко по-различен камион, който всички вие може да видите в клипа на Никича. Точно така. Твоята камионовица е малко по-различна, нека разгледаме ето тая. Къде някаква тежка бронирана штуйня човек. Твоята е за силно положение, да влизаш. Да, да, за силно положение. Блъска, гази и приплесква. Я виж, даже аз като се вгледах, има някакви уредия по това нещо. Отпред има шипове. Да, има шипове, има и някакво уредия човек. Къде е това уредие? На самото ремарке. Holy shtoink. Това ремарки е мега брутално, аз мисля, че трябва да го разгледаме. Не се телепортираме доста. Не. Това нещо наистина трябва да излезем навън, да го разгледаме и да сравним двете камиончета между другото. Мисля, че ще е яко, защото са така доста по-различни. И... Пак ли то, бе? Това тук е... се телепортира тук. Това тук е... Мишо Желязото. Знаеш какво прави Мишо Желязото? Апгрейдва тежко оръжието. Май не апгрейдващите оръжията, не знаят. Тук има някакви тежки менгемета, моторчета, штойнговици, петля, чук-чукчета, работи. Нека разгледаме останалата част от бункернята, майка. Добре. Да, дай да разгледаме останалата част от самия бункер. Тук виждам някакво скамазно меринче. Предполагам това ще е някакво стрелбище или нещо от сорта. Това тук са някакви работни маси. Предполагам тук всички тези неща са за сглобяне на оръжия, някакви складовици, не знам. Ще разучим самите бункерни. Лестер, сега няма ми се обажаш, брат! Аз си имаш 300. И аз така. Само дето изгубих... Ех, майко! С тази скамазик, да я се кача. Айде, штоинг. Бум! Обелихме, разширихме бункера, малко се борихме стената. Тук бяхме вече. Да отидем към мърничето, видим какво има. Давай. Оп. Ти стоиш на едно място. Тежка вица. Почти стигнахме. Почти стигнахме, окей, аз стоя на едно място. А въртиш, само въртиш. Въртиш се губите. Да. Тежка вица. Добре, чай да слаза. Оп, ето тук сме. Добре, направо идвам. Пеша. Добре. Аз вече тръгнам. Стана някакъв тежък штойнк. Оп, тук има някакви стъпалца. Аха. Ясно, ето ги скамазиите. Добре. Скажи да стреляме. Добре. Айде стреляме, бако. Вие... Нека пробваме тежка скамъзи и така, бако. Айде. Штойнк. Правим ли едно в едно? Правим едно в едно. Ти си тука, нали? Айде. Взе позиция. Какви оръжия? Дай реме сега. Искаш ли да пробваме с карабайн райфлс? Или не, асолт райфлс. Давай. Каквото искаш. Айде. Готов съм. А ти? Yes. 3, 2, 1. Штойнк, штойнк, штойнк. Штойнк. Ех, майко! Тук, значи, като си много точен, ти дава бонус. Да, да, и аз видях сега бонусовицата. Ех, майко! Това вече е друго. И тук, между другото, може да си пробваме новите оръжия, като ги кастомизираме. Найс! Уу, 93% точност. 93% точност. Холи, щонг, ти с какво стреля? С някакъв асалт райфъл, не знам, някакъв калак. Я, я ще пробвам сега. То моля се сменя. What? Nope. О, също напълно кошницата на това. То път съм се концентрирал, тежко, тежко. Това си тежко концентриран, майка. Айде, бако! Опа те пръскам. Напълних тук сумата и глави с... О, лово. А, не! Фа!
Фак! Фак ме би! Да бе. Толкова 79% точност. Аз 94%. Ти с зумня ли го правиш? Не. Без зумня. Окей, аз ще правам без зумня този път. What? Чакай мен още ми започва, не честно. Тежък е штоингът. Тежки глави. Колко ти дава една глава? По 45. И при мен да. Стана тежък, ще ми толкова отфелнах. Ех, майко! Много път те бих, човек! Мисля, да, този път ме отбелязах най-големия резултат. Моята грешка е била, че аз както пуцам глави, продължавам да пуцам след това. И явно ми рестартира самите штоинговици. Мхм. И стават штоинята майка. Добре, защото те пуска по-рано от тебе да стреляш. Нова идея. А, what? При мене не падат мишени, какво става тук? No idea, бро. Ех, майко! Пак ме би. Тука за малко. Найс, найс, найс. Това беше close call, ей, така тежко. При мене не падаха мишени по едно време. Найс, найс. Геге. Тежковица. Много добро, много са яки ти мишени, тък ще тренираме. Много са яки те бункерни. Оп. Штоинг. Штододододоинг. Штоня. Добре, нека разгледаме останалите фичери на този бункер. Едно от нещата, които аз разбрах е, че може да се вкараме тежка бронирана техника тук и виж бирата майка. Тежка бира. Само че от нея само запалващите се бири. Да. Тук какво има, я? Надясно, какво има? Надясно? Тук не съм ходил между другото. Предполагам, това е въпросния гараж. Нека видим. Не. Това тук е самия команден център. И може да вкараме някакви тежки бронирани техники, които може да си купим мод магазина Wirestock. Но това ще направим в следващия епизод. А сега, Никич, аз ти предавам да се качваме в този тежък бронирован команден център, да вземем и твоя и да ги разходим малко. Какво ще кажеш за това? Айде! Време! Правим ги, бако! Сега! Дойде време за трудната част. Как се излиза? Просто натискаш един бутон и бих рад прави всичко за теб. Не, човек, аз наистина не зная как по дяволите вкарали такова грамадно нещо в този тесен бункер. Оп, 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 чакай се да ходя взема моето. Аз между другото, знаеш какво усетих? Че ние имаме такова тунинг гаражовици вътре. И предполагам може да вкараме една от колите. Да бе. Да. А вкарай си твой етаж, когато се карам, си взема моите и ще дойда. Давай, ще пробвам да я вкарам. Тома ще разгледаме какво има тук. Unable to enter as this vehicle cannot be modified. О, не! Я пробвай ти с твоята. Ето аз не прочитам. Станал и тежък, що инг? Не мога да си модифицирам количето. Що? Не зная. What? Си го назабал на макс просто. Nope. Не става просто. Муап, муап, муап. Мога да има точно определени коли, само с които може явно. Вероятно е така. Окей, баки, че аз идвам към теб, към твоя бункер. Ех, майко! Само няма да ми се правиш, че този камион знаеш как блъска. Бягай от тук, моторджия, пътя е мой. Оп, минах през ракицата, майка. Как ги гази като пасте, човек, това нещо е огромно. Това е колкото самия мост. Бягай от тук, майка. Айде, лети през моста. Ле-ле-ле-ле. Тежък штоинг, човек, това нещо е гигантическо. Ще сърдиш ли, ако се разходя върху твоя бункер с моя камион? Е, майко. Човече, аз наистина не знае как влизат те командни центрове вътре в самите бункери. Смисъл, той е по-голямо от самия вход, разбираш. Проблеми няма, майка. И моите не мога да се модифайва. Айде, стана штоинг. Как ти подскръцва? Тежко, тежко. Твоята, доколкото разбрах, е за петима човека твоята кабина. Я да видим. Я. Чай да видим вътре. Уу.
Има ли задни седалки? Да. Майко ми. Добре. Готово. Аз мисля, че съм се прецакал с моята. Моята е двуместна. Въпреки, че изглежда яко. Я да ти видя. Ма той те ме кефи отпред, как повече, как изглеждаш от да, става. Да, отпред е тежка лица. Тежка бронявате. Поминаш от всякъде. Тръгваме, чао! Отвличам те. Стана ду. Добре, да я вземем камионките и да отидем към града. Ти предлагам аз. Тръгвам с 300. Айде, майк! Тежките цирни. Абе, това набира то от тир, бе. Да, между другото. И доколкото разбрах, могат да се модифицират. Колко яко е това. О! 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 Какво се случи? Ударих някакво дърво, човек, и стана штонг, мама мия. О, вече не се телепортираш. Мамка му, когато го казах, се телепортира тежко. Йоп. Бягайте от тука, камионите идват. Камион ме блъсна, трактора ме газе ще има в момента. И управлението не чак толкова зле за подобно грамадно нещо. Да. При скорост мога да заиват. Когато караш континент. Човече, какво се случва тук? О, о, майко. Колят ме, майко, бест ме. Какви са тези тесните пъчета, откъде не прекара тая навигация? Тук става ду с тежко положение. Тировете идват, майка. Представям си, човек, ако имаше хора в това ремарке отзад. Какъв ужас щяха да изживяват в момента. Добре, живота. Като натиснеш H и го откачаш самото ремарке. This vehicle... Oh shit, this vehicle can only be modified in the bunker. Айде наобратно. И ние не сме пробвали това нещо, дали може да лети. Бягай от към майка. Това остана без KC тука. Майко. Това тясното пътче изобщо не е предвидено за подобен гигантски тир, който се баря табели и всичко по пътя си. Аз в момента влизам в моя тежък бункер. Штоинк. Влиза и стирам майка. Мале, това нещо какво е огромно. Сигурно минава на милиметри, трябва да гледам синематика просто. Holy shtoinks. Е, това е. То разбираш, тунелите са прокопани от него. Не за него, а от него. Добре. Аз вече съм вътре и мисля, че Мишо желязото трябва да се захвани и да модифицира тези скамази. Цъкаш, е, и слагаш тежка броня за 50 бона, слагам броня, тежка. Ууу, добре, аз започвам от самата камионка. Айде, спирачките, 50 хилки, спирачките 35 хилки, двигателя, леле. Това между другото, виж му акселерейшена и то спиднята. Това не е камион, човек. Турбина естествено, дай ги тук насам ти. О, искаш ли от бронирани гуми? Музикалните на бибитки ли сложим първите две? Да сложим Star and Spangled Banner 1 и 2 и се допълват един друг. Ще може да се бибиткам един с друг. Добре. Аз чекай, имам двойката. Чекай малко секунда. Значи така, horns, музикалните и кое? Първите четири. Да си вземе два поред аз. Ти си взе кое? Второто аз. Готово, взех си първото. Аз съм второто. Ще мога да свирим заедно. Да, ще може да свирим тежко заедно. Фаровете, дай тук ексенонката, майка. Тежка ексенония. Ооо, може да го разпренем. Лелелелеле, Frost White, колко брутално изглежда. Край, моето е Frost White. Yeah. Тежко. Имаме и Secondary Color. А, това са самите Reels и нищо и ние. Добре, тях няма ги, му ставим ги черни. Розово ли ще го правиш? Не, това е баси майтапа, човек, представиш си. Жлуп. Жлуп, жлуп. Червеното също е яко. Жалко, че самите джанти не могат да се бойдисват. Съспеншена. Добре, аз му апгрейднах всичко. Ай, слагайте едно як. Я да видим. Аз не мога да слагам неони. Това бих му сложил неон, между другото. Добре, моята камионка е бяла. Сега да кастомизираме. Майко мило! Може и хоргона. Тежко. Леже хром сложих аз. Добре, човек, смисъл, погледни самия трейлър. Има някакви тежки урли тук, штоинговици. Тежка е Мърика. Fuck yeah. Сложи ли съспеншеница? Да. О, номера ми, човек. Ще пише скамас на номера ми. Тежко турбо тунинг слагам. Добре, аз се чуя какъв цял да си направя ремаркето.
Дали го искам бяло или някакъв друг цвят? Напреки, че и черно не изглежда зле. Аз мисля черно да го стака. Я да видим секондари калъра. Да, ще го оставя черно и ще си променя само секондари калъра. О, черно сурел си го сложих. Я да видим. Черно с ореловица. Изглежда яко между другото. Или хромиран, целият да е хром, тежък хром целият. Можеш ли? What? Да, целият сложих хром, тежко. Добре, къде беше хромовицата? Хром. На Metals? На, да. Аз съм хром, хром с орел, брутална. Майко мила, holy shtoink. И аз. Айде. Брутално е, тежка хромня. Искам да го изкарам да го видя сега. Хромираната наистина е мега яко. Само че аз съм с другия цвет това гама. Нищо. Това ме кеф, човек. Ле-ле-ле-ле-ле. Всичко е толкова брутално яко. Няма търпение да го видя навън. О, брато! Зверския хрома. Трябва да се видим просто. Чакай, аз искам да направя моето една идея по-тъмно само. Така, добре, аз тръгвам към тебе, за да се видим. Добре, аз мисля, че си кастомизирах моето на цяло, нека видим. Turbo, трансмисия, suspension, окей, всичко е сложено на моята скамазия, така че излизам много на тежко. Брутално е, брутално е. What? Ле-ле-ле-ле-ле-ле, изглеждат много яко, човек. Мале, мале. Влизаме навън, майка. Какъв начин си модифицира твоите камионовица? И на мен ме е супер интересно да видя твоята хромня. Така. Много е брутално. Майко! Ле-ле-ле-ле-ле-ле, това нещо е гигантическо твоето. Човеко, какво? Тежка хромия. Хромия, мама мия. И бялото яко. Е, това е то. Тежка тинтня, естествено. Я да го пробваме. What? Твоето тръгва, човек. Резко тръгва. Резко тръгва. Оу, шит. Знаеш какво? Дай да пробваме бибитките, искаш ли? Да. Момент. Само да маневирам това, за да стана до тебе. Ааа, шит! Ето. Удраса. Добре, дай. Готов? Три. Първо съм аз, нали? Давай. Три, две, едно. Това е брутално. Дай пак. Аре, аз сега. Три, две, едно, сега си. Е, това е тежковицата. Трябва да пробвам да се кача. Трябва да спеем целия хим. Да, между другото. О, как ме подритна! Ех, майко. Добре, аз така и не успях да си огледам нещо отвътре. What? Тежки железа имат като тежки брони. Ех, майко! Ба си камазните камиони, човек. Окей, а сега е време да изтестваме нашите тежки камиони. Нека излезем на някой път да видим как ускорят, как са с новото укачване. Штоинговици, ау. О, човек, това нещо определено се усеща 10 пъти по-бързо, между другото. Не знае за теб, но моето определено се усеща доста по-бързо. И това бяло просто е next level. Бяга от тука, моторетке! Не сме го сгазили доста. Тук някакви огради хвърча, човек, просто няма милост. Това нещо е баса чудовището, честно. Гази е резко. Гази е резко. Оооо! Зриви някакъв мотор! Мале, мале! Как ще го палиме, мале, мале! Къртих мост. Откъртих тук някакви камъни, човек. Виж, видя ли пожара там? Стана тежък штоинг. Да разкачим ремаркетата, да пробваме да се дръпнем с нашите камиони, искаш? Добре, как се разкача? С H, задръж H. Трябва, че някакво ме стреля. А да го сгазим? А да го сгазим? Чакай, чакай. Оооо, добре. Жив е? Жив е! Какво? Вече не. Не мисля, че е жив.
Костане направо, не знам. Как се разкачат? С ейчовица, задържаш ейчовица. Ти видя ли това, човек? Ще трябва да ме побутнеш малко. А, не. Успяхме, справихме се. Течко фърчат части. Човек, трябва ми помощ. Трябва да ме изблъскаш, да. Давай. Удри! Ду! Ду! Със силно положение, окей. Успя да ме избуташ, благодарска. Добре, да да ги пробваме тук по пътя напред. Аре, ма на другото напред, че тук има завой при тебе. Да, между другото. Дай до рекичката от среща. Виждаш ли я на мапа по-голямата рекичка? Дай му. Дай му! Ех, майко. Тук някакви мотори работи хвърчат. О! Това не върви, бе. Човек, значи какво направих? Аз направих някаква тежка каскада. Омага. Ооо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  Мале, мале. Не знае човек, ти се телепортира някъде, обаче това нещо определено се усеща супер бързо. Трябва да ги изпробваме, когато няма лаговица в GTA. Mm-hmm. Това нещо е адски бързо. Чек, това нещо е по-бързо от някои коли. И аз стигнах. Честно ти казвам, това нещо е по-бързо от някои коли. Тук Штонгът ще е пълен. Добре, а дай се спълна газ назад, да видим дали ще настигна. Чакай, ти къде си? Зад тебе. Защото бях минал доста напред. Засили се, да видим дали ще настигна. А, окей, добре, давай. Влезаме с 300. Ооо! Видях аз, не знам дали видях. Видях, падна върху моторджията. Резко. Мале, мале. Патрулките, знаеш какво ги прави. Спри секунда, че тежко се въртях. И е само оттръгваш вече, аз като се кача на пътя. Давай. Давай, тръгвам. Давай, с 300, полицията ме гони, но не може да ме спре. Ех, майко. Сега видим дали ще той стигне. Бум! В палмата, човек. Резко. Стана Штоинк? Стана Штоинк. Моля! Но ти не си на пътя. Да, аз излетях през водата, човек. Смисъл, минах през водата и на това нещо му няма нищо. Кажи ми дали това не е неунищожимо. Ма като се засили, не мога да завива. Да, между другото, факт. Блъскам някакъв камък, човек, той изхвърча на 15 км. Проблеми няма. Ей, Бакич! Аз забравяй да погледна самото ремарке. Отзади, нека никаква штанговица има тук. Заповядай ти, да ги разгледаме тежките ремаркета. Стабилно, бе, не му спукам. А, ето го! Мишо, желязото е тук. Отново. Та това е някакъв къстъм шоп. Предполагам, тук може да се тренингуваме някакви скамази. Не, между другото. Утре е като някаква тежка апартаментовица. Добре изолирана. Тук има някаква офисня. Тук има штоинк, моинк. Леле. Тук има някакви тежки скамази. Предполагам, това са тук са за самите уредия, когато сложим такива. Може да се преобличаме някакви такива тежки скамази. Това е найс. Ти отгоре имаш уредия вече. Да, имаме по едно уредие, само че не знае как се използва. Трябва да го изпробваме. А сега ако излезеш двънка, бъдам да направим и стрес тест. Я да видим. А всъщност, what? Що не мога да излезе от тук? Аха, ето, мога. Штоинк! Я да направим стрес тестовицата. Гледай са, къде си? Лопри мен. Идвам. И ти демонстрирам. Дали ще издържи това животно. Ооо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 о Какво беше това? Закачих му 10 експлозива от другата страна. Доколкото знам, това издържа на супер много експлозии. Даже и камионите. В смисъл, виж. Едно RPG, нищо. Две RPG-та. Мисля, че трябва нещо от сорта на 8 до 10. За камиона и още толкова за самото ремарке. Така че това е мега здраво, човекс. Да. Стана Штоинк! Да, Бако Никич! Братко Скамас, аз мисля, че това ще бъде всичко за днешния епизод. Купихме си тежки бункерни, конфигурирахме ги, конфигурирахме си тежки камионяци и всякакви такива скамази. Да, тежки скамази стана. А следващия епизод ни очакват още подобни неща, защото ще си ги купваме. Ех, майко! Ана биричка ти, Штоинк. Как прелитат покрай мене само. Ех, майко.
Следващия епизод ни очакват още подобни скамази, защото ще си купим тежки военни техники, тежки бронирани щойни, ще кастомизираме оръжия, ще започнем самите мисии и скамазията ще е пълна. Така че преплеснете лайк бутона, посетете канала на Никича, изгледайте неговата перспектива, защото там може да видите неговия бункер, неговите скамази и с вас ще си на следващия път за още много скамази. Чао!